уникални футболисти имаше в интересите. Все си Кайф Левски и ние, и нашия отбор беше добра сплав. Хубави футболисти, но много силни отбори бяха в интересите. ЦСКА и Левски трудно бяха за побеждаване. Но го правихме. Значи и ние сме били отбор. Огромно удоволствие да ги биеш на армията, както по мое време ги бихме. Нали? Даже и дубъл и тук, и там. Голям кеф е да биеш ЦСКА и Левски. Но най-голямото удоволствие, най-големият заряд за мен си е дербито. Нашето си дерби Пловдивското. Без колектив нищо не става. Значи ние просто нямахме психолози, нямахме анализатори, нямахме нищо. Имахме си един перфектен треньор по физическата част, Коро Дафински, да е жив и здрав, уникален специалист. Имахме си треньор, който беше за нас беше Господ. И имахме уникален доктор. Това са хората най-важните в един клуб. И ти, ако не ги уважаваш тези хора, значи нищо не става. Първото, което излизаш и играеш за отбора, играеш си и за треньор. Играеш си и за хората, които са дошли да те гледат. За всички хора правихме празник, нашия отбор. Беше празник. Наистина, 2-3 часа преди мачовете, почти стадионът беше пълен. И за тези два мача ми явно е най-де бъхме по-добри от ЦСКА. И може би един от най-хубавите ми голове беше тук 3-1, като ги бихме на стадион 9 септември. Пълен стадион, уникална атмосфера, 86-та година, голмайстор на България станах, 8-ми на финал играх на Ацтека световно първенство и най-хубав гол си вкарах с ЦСКА. Тук, на тази врата, уникален гол. Може би, той даже никой не очакваше, че аз не обичах да стреля много отдалече. Както си водих топката, ми хрумна. И знаеш, че трябва да я стрелям. И точно тук, фактически в лявия гол горе, помня, Велинката само така направи, не знае къде е топката. Това беше страшничко малко да играеш на денди градове. Пък на армията поведеш и на това. Най-късият матч ми беше на това на армията. За купата бяхме с олимпийския отбор 40, колко дни бяхме в Индия. Искахме да го отложим матча и директно от летището отиваме. ЦСКА не искаха да отложат матча. Още към 300-400 секунда от центъра гледах, че Джони беше изенал, го префърлих 1-0 за нас и нямаше и 7-та минута вече се бех изкъпал. Дигна ми червен картон от съдята, за да не правим дишания човек. Изгоните 2-1 на Вряна, паднахме 2-1. Нашата емблема на Ботев е малко като наркотик. В смисъл такъв, аз съм имбилнишът на Хебър, нали? От малък съм от Ливърпул и от ЦСКА. Да ви кажа често, много бързо станах от Ботев, понеже виждаш топлотата, обичата на публиката, Blue Canary като една касетка, не знам как не се изтърка толкова с години, на загрявка, като излезнеш, съобщаване на имената, виждаш като се аплодира твоето име, за какво става въпрос. И просто този наркотик много бързо влиза в теб. Сега вече тук с влизането в Европейския съюз, с вкарването на доста чужденци, на неща, не знам дали жълто-черната идея дали е във всички. А би трябвало да се защитава тази емблема достойно и всеки мач трябва да се дизаш на макс. И се става публика и с този стадион сега. Доколкото сега тук имам доперни точки с Ивелин, с Лъчката, нали, мисля, че те го вкарваха това в събликалнята, защото по-голямата част са чужденци. И може би те вкарат вътре нещо друго, малко повече трябва да се работи върху историята на клуба. Нали. За мен трябва да има такива в седмицата поне един час минимум трябва да има история на клуба. Ти не може сега примерно дадено хлапенце, което сме го селектирали, ти казва добър ден, ако питаш кой е, той не знае кой си. Нали, би трябвало да се казват хората, нали, защото има на Коматило, има по коридорите, има снимки, има неща. Нали. Трябва да им се показва. Това еди кой си, Нали. От него може да отидеш като нападател. Световно първенство съм играл.
сега не можем да ги показвам, защото вече съм с шкембен, с работи, но с приказки може да му покажеш, да му кажеш как да я вкара, как да такова. Това тук някъде се къса тази нишка и мисля, че трябва някой наистина да помисли върху това нещо. Върху историята на това. Терена не играе. Аз гледам моментното състояние. Нашият отбор така, имаме добри изпълнители, добри футболисти. На фона на показаното би трябвало да изнем и ние победители. Сега не съм в това поколение, по-младото. Не съм в тяхните глави. Но за мен трябва да имаш огромно самочувствие и да излизаш като победител всеки матч. Ние си излизахме на армията. Може да е малко някаква доза притеснение, но не чак толкова. Не чак толкова. Излизаме като отбор. Ние бяхме наистина отбор и трябва да имаш да вкараш много самочувствие. Като си отбор, излизаш и ги биеш, какво толкова сега? ЦСКА. Те са видячи, не са някакво страшилищи. Както ги бихме за купата, защо да не си ги биеме за първенството? Но крайно време е да биеме за първенството, защото все пак тази победа е за купата, нали така? Все има един път. Все има първи път, може да е сега. Дано да е сега.